От сърце, от сърце. От сърце, няма проблеми. Ако ги хвърляте вече... Ще... Как бе това? Да запомня. Не си, братле. Това е голям спомен, бе. Ай да бъде. Турбуленция. Yeah.
Стефана! Y a mi jardín de
И така,
Майкъл Рокни знак. Ами и Светли, нашия брат, подариха 1000 лева на Майкъл пенсион. От сърце и безброй пари на оркестъра, да сте живи и здрави всичките! Бориле! Бориле! Отлага Бога за цялата си фамилия, без изключение за всичките! Отлага! Не, вие ме бъркате, не брат, не сте бисмарци, не брат! Дядо Ризо и баба Цеца. Няма проблеми. По тяхно желание, едно хубаво македонско хоро. За всички гости, да са живи и здрави най-много за вашите виновни. И всички да чуят внимателно, Владо е повече от син на дядо Ризо. Повече от син. Знае това много добре, преди да го кажеш, той го знае.
Повтаряме, издирва се телефон Samsung, ако го намерите, върнете го, ако не, живи и здрави да сте. Няма проблем.
Македония е мала. Има още два дитела, за да мине села. Ако некои рече, Македония е мала. Има още два дитела, за да мине села. Yeah.
значи и втория бус вече тръгва, който иска да се тръгва, автобусът тока чака, но знаете, който е за махалата и излиза на ванка. Thank you.
Шалабата.